Здравейте, приятели на Вариант. Вие сте с мен Павел Иванов. Днес е 19 септември 2024 година, а ние сме ви подготвили своя акцент върху темата, която предизвиква нашия интерес. Ще ви бъдем признателни, ако се абонирате за канала, като натиснете бутона непосредствено под видеоклипа и по този начин подкрепите работата, която ви представяме. Искрено ви благодарим за подкрепата. Днес ще разгледаме в дълбочина актуални събития, свързани с войната в Украина и как Русия и Западът постепенно се доближават до точката на директен сблъсък. Въпреки че много хора на Запад и Изток не желаят ескалация, събитията на терен и политическите игри показват, че войната придобива глобални мащаби. Ще разгледаме как Владимир Путин със своите публични изявления и тактически действия влияе върху хода на конфликта и предотвратява по-голямото въвличане на НАТО в него. Ще обсъдим и как западните държави и НАТО внимателно балансират между подкрепата за Украина и риска от пряка конфронтация с Русия. Когато Русия започна специалната военна операция в Украина, мнозина на Запад не вярваха, че конфликта ще прерасне в такава мащабна война, включваща глобални политически и икономически интереси. Още в самото начало на военните действия руският президент Владимир Путин отправи няколко ясни послания към западните държави. Основната цел беше да предупреди страните от НАТО и Запада, че всяка тяхна пряка намеса в конфликта ще доведе до сериозни последствия с потенциално катастрофални измерения. Първото и най-важно предупреждение дойде в самото начало на конфликта. Путин категорично заяви, че всяка военна намеса от страна на западни сили в Украина ще бъде приета като агресия срещу Русия, която ще получи отговор. Това предупреждение включваше и ядрена заплаха, с която руският президент подчерта, че Русия няма да допусне провал на своите стратегически цели. За да покаже сериозността на тези думи, Путин нареди провеждането на ядрени учения, които демонстрираха на света руската готовност да използва всички средства за отбрана на своите интереси. Реакцията от страна на западните лидери беше мигновена. Докато през първите седмици на конфликта имаше дебати за евентуално пращане на войски в Украина, след публичните предупреждения на Путин, НАТО и западните лидери бързо се отказаха от тази идея. Пример за това е френският президент Емануел Макрон, който първоначално обсъждаше възможността за изпращане на френски легионери в Украина. Въпреки ранните му изявления, тази инициатива бързо отпадна от дневния ред, а други лидера на Запада предпочетаха да се съсредоточат върху доставките на военна техника и финансова помощ за Киев. Тази първоначална фаза на конфликта демонстрира, че Русия и Запада се намират в нова форма на студена война, където всяко действие може да доведе до неконтролируема ескалация. Това създаде нова динамика на международната арена, в която директните сблъсъци между военните сили на двете страни бяха избегнати, но натиска и напрежението продължиха да нарастват. След първоначалните предупреждения и действия на Путин, Русия започна да прилага нова стратегия. Осъзнавайки, че Запада ще продължи да подкрепя Украина чрез доставки на оръжие и разузнавателна информация, Кребъл трябваше да адаптира тактиката си. Основната задача на руската армия беше да постигне военни успехи, като същевременно ограничи участието на НАТО и неговите съюзници в конфликта. Една от най-важните стъпки в тази посока беше решението на Русия да укрепи своята отбранителна система по границите си, особено в региони, които можеха да бъдат цел на украински атаки с помощта на западна техника. Например, района на Курск стана мишена на няколко големи атаки, подкрепени от сателитни данни, предоставени от НАТО. За да противодейства на тези действия, Русия предприе комплекс от мерки за засилване на своите противовъздушни системи и разузнавателни операции, като същевременно продължи да модернизира своите оръжия и военна техника. В този контекст започна и ескалацията около ракетите Storm Shadow и Scalp. Тези оръжия, предоставени от Великобритания и Франция, бяха предназначени да дадат на Украина способността да нанася далекобойни удари дълбоко в руска територия. Въпреки ограничените доставки, самото наличие на тези оръжия доведе до нова фаза на конфликта, при която всяко използване на подобни технологии можеше да бъде прието като пряко участие на Запада. Путин ясно заяви, че всяка атака с подобни оръжия ще промени динамиката на конфликта и ще наложи на Русия да отговори със сериозни мерки. Това изказване се възприе не само като предупреждение, но и като тактическа маневра, целяща да предотврати използването на тези оръжия в конфликта.
В крайна сметка Западът беше принуден да преосмисли своите планове за масово предоставяне на далекобойни ракети на Украина, за да избегне директна ескалация с Русия. Конфликтът в Украина подчерта колко значима роля играят съвременните технологии в съвременните войни. През 20 век, когато се водиха прокси войни между САЩ и Съюза на съветските социалистически републики, технологичната преднина не беше решаваща за изхода на конфликтите. Днес обаче технологичният напредък, особено в областта на разузнаването и ракетните системи, коренно променя начина, по който се водят военните действия. Един от най-ясните примери за тази технологична революция е използването на разузнавателни сателити и дронове. НАТО предоставя на Украина реално време на разузнавателна информация, която позволява на украинските сили да насочват своите атаки с поразителна точност. Тази подкрепа от страна на Запада прави възможно за украинската армия да атакува точково стратегически обекти в Русия, като използва технологии, които преди това бяха недостъпни за нея. Пример за това отново е атаката в района на Курск, при която украинските въоръжени сили успяха да нанесат сериозни удари по руските военни обекти, благодарение на сателитните данни, предоставени им от западните съюзници. Този случай ясно показва как дори минималното участие на Запада чрез предоставяне на разузнавателна информация може да има огромно въздействие на бойното поле. Руският отговор беше незабавен. Засилена противовъздушна отбрана и контраразузнавателни операции, целящи да попречат на подобни атаки в бъдеще. Дроновете също се превърнаха в основен инструмент за водене на войната. Те се използват както за разузнаване, така и за директни удари. Украина, снабдена с дронове от западните държави, успява да претоварва руската противовъздушна отбрана с масивни атаки. През последните месеци, например, видяхме как украинските сили изстреляха стотици дронове в координирана атака срещу 9 региона на Русия. Тези атаки имаха за цел да претоварят и да пробият руските отбранителни системи, създавайки условия за използването на по-сложни оръжия като Storm Shadow. Запада и НАТО внимателно следят развитието на конфликта, като балансират между желанието си да подкрепят Украина и необходимостта да избегнат пряка конфронтация с Русия. Държави като САЩ и Великобритания предоставят на Украина значителна военна помощ, но същевременно се стараят да не прекрачат границата, която може да доведе до пряк военен сблъсък с Русия. Например, Великобритания. Първоначално тя обеща да предостави на Украина ограничен брой далекобойни ракети Storm Shadow, но след последните предупреждения на Путин за последствията от тяхното използване срещу руска територия, Лондон сериозно преосмисли своите планове. Разширяването на конфликта би означавало непредсказуеми рискове, включително евентуална употреба на ядрени оръжия. От своя страна, Украина е поставена в сложна ситуация. Киев получава огромна помощ от Запада, но е изправен пред необходимостта да води война срещу мощна сила като Руската федерация, която притежава ядрено оръжие и е готова да го използва в крайен случай. Украинските лидери са наясно, че трябва да действат предпазливо, като същевременно продължават да оказват натиск на международната сцена за повече военна и финансова помощ. Въпреки че в момента Русия и Запада се стремят да избегнат директния конфликт, директния военен сблъсък, войната в Украина представлява един от най-големите рискове за глобалната сигурност от Втората световна война насам. Заплахите за използване на ядрено оръжие, комбинирани с сложните дипломатически и военни маневри, могат да доведат до ескалация на конфликта, до нови мащаби. Путин вече на няколко пъти заявяваше, че Русия е готова на всякакви действия, за да защити своята територия и стратегическите си интереси. Путин действа така, както би действал всеки един нормален и отговорен лидер на държава. Приятели, това беше акцента, който подготвихме за днес. Благодаря ви за тази поредна среща с нашия вариант и с другата гледна точка. Пожелавам ви един усмихнат, ползотворен и устремен ден.